Тежък инцидент в ски курорта Боровец. 4-годишно момченце загина след падане от моторна шина. Детето е син на транспортния министър Ивайло Московски. Подробностите от Николай Василковски. Ники, слушаме те. Действително тежък инцидент, действително с по-малкия син на министър Московски. Това вече беше потвърдено от Министерството на транспорта. Обобщаваме информацията, с която разполагаме до този момент. От спешна помощ уточниха, че инцидентът, поне сигналът за него, е подаден в 15 часа и 18 минути днес, т.е. в ранния следобед. Веднага се отзовала единствената налична в района линейка и тя е пристигнала на време там. Смъртта обаче на детето е била настъпила още на мястото на инцидента, не по-късно по време на транспортирането. Другата информация, с която разполагаме, самото място всъщност се намира в околностите на хижа Чакър Войвода. Това се намира на около 8 км от мястото, където съм застанал аз, но от тук нагоре пътят е недостъпен за обикновен автомобил, а и отделно от това полицията се грижат съответно никой да не нарушава работата на разследващите, които и в този момент продължават да работят там. От Бороспорт уточниха, че самият инцидент е станал извън ски зоната и то с моторна шейна, на която са пътували министър Московски и неговия син. Станал е сблъсък и момчето най-вероятно е починало при удара в дърво. Разбира се, както вече казах, огледите продължават, разследването продължава, очакваме подробности. Нова телевизия изказва съболезнование на семейството. Информация на Николай Василковски от мястото. Благодарим.